Хора, това е четвърта част. Ой! Много е това, искаш ли? Валери, ти си кубой. Е това. Ай, не привей, тая да играем си с други Айде хора. сега, иши. Сега аз видно се преместим в Майнкрафт. Какво ми намекваш? Ама трябва да останем във Fortnite, за да може да говорим. Какво? Ще останем във Fortnite, за да може да говорим. Добре. Добре. Минecraft. И хора, сега ако искате на Майнкрафт, в момента не правим стрим, така че не можете да решите. Аз предлагам някакъв сервер да направим. Искаш ли да ти покажа да си инсталираш Optifine? Не. Затова ще направим отделно видео. За сега Окей. искам да играем някакво яко нещо. Donut SMP. Donut SMP? Donut SMP, бе. Не. Там ти малко ме предаде, ама. Кой? Ти ме предаде. Аз? Да. Издаде ми базата. Чакай има. Искам да ви кажа нещо. Аз бях в бой с един. Пускай, скучно ме, аре да гръмнем база. И гръмнахме. И с това телепортирахме отбора на Валери базата. И бях всичките неща, които взехме от моята база и оттам от другите. И просто ги върнах. Е, това е, брат. Ти си истински българин, брат. Отива, брат, краде и изведнъж полицията го открива, брат. И ми вика, брат, връщай всичко веднага. И ти си... Оф, за какво прави 2 часа обира? Това е, брат, бати тъпото. Да. На какво ще играем? Искаш... Айде Bed Wars. Ей, това е... Ай, Bed Wars. На кой? На Bed Wars. А! Хора от Fortnite видео стана на Minecraft. I'm so sorry. I'm not sorry. Аз обаче май ще ходим до Кенефа. Да, напиши го заглавието. Играем на много игри, час. Масън. Брат, свикнал съм от Fortnite, брат, като цъкнеш Shift. Що, ще ходиш до кине? Добре. Имам проблем. Аз се стъкнах малко. Стъкнах се, брат. Излизам и пак влизам. Аз съм си свалил шейдери, хора. Е, това са ми моите шейдери. Аз не играя с шейдери. Аз играя обаче. Да ме кефиш с шейдери иначе. Нали, за видео е яко, ако ще правиш туториали. Ти кое лоби си? Няма значение, просто трябва да си прата парти. Давай. Парти. Знам кога, че това ми е този скин от един ютубър. Моля, не хейтете, просто ма кеф този ютубър и скина. Ако го знаете ютубър, разбира се. Не. Ако е ютубър. Аз този ютубър не го знам определено. Да. Обаче знам какво е. Скин. Знам. Хора, напишете да в коментарите. Ти не казвай. Ако знаете. Напишете дали знаете моя. Моя е английски ютубър. Не е български. Викторе, сега съм нюб, защото съм свикнал от Fortnite. Да шифтвам, брат. Отивам да ръшкам. Ръшкам ще с 16 блока. Добре, аз ще направя бед дефенс. Давай. Прави, аз отивам да ръшкам. Можеш ли да ми дадеш блокове? Отивам да ги ръшкам. Нямам, брат, аз ще мога да ръшна. Аз отивам да ръшкам. Да знаеш, аз го играя на Sword PvP. Така че... Ако не знаеш кой е, че го играя на Sword PvP, значи, че съм горе-долу добър с меча. Да, сините ръскат там генерейтора. Ако не ръшкат нас, тогава е зле. Ако ръшкат други, много добре. Отивам... Не бе, още ми ги жълтите. Още ми ги. Моля се, още ми ги. Още ми ги!
Хабим блокове. Не ми пука, брат. Блоковете, брат, това са муска работа. Да, бе, брат. Хайде, лате, бе. Брат, дете един. Другия, брат, просто за другия коментар нямам. За другия, брат, другия е изгърбен просто. Няма Разгърбени! брат, те са прокудени за винаги. Много от ми трябва. За котя? Имаш ли меч? Имам камен, имам дървен. Ела ти дам айрон. Айрон меч. Да. Кой да го чуеш това? Ети. Гледай сините. Сините много му опесяват, брат. Такова е легото. Аз им да ги ръшна. Ако умреш, брат, ти ми каза защото. Да. Аз съм виновен, не ти. Тъй, че... Ще ми трябват още блокове иначе. Ела. Дай ми... Това малко. Брат, така ще съм. Не мога в дясната ли, бе? Така, ръжка. Ръжкам, да. Ръжка като лут. Ръжка, бе, брат. Сега ще ги ръшна аз хубаво. Ама те са доста силна екипировка на легото. Ще ми трябва... Ако имах чак толкова силна епикировка, ме чакай. Брат, ми трябва. Сега, стой сега. Ще ни трябва едно TNT. Тук защо нямаш шизарове? Нямаш ножици? Да, няма. Ножиците. Има, бе, тези 20... А те си ги скрили, майка им. Ама не, бе, брат, те са отвън, буквално се виждат. Я такова, че трябваше... Трябва ми братва, аз ще взема братвата. Даже ми брат да чупиш дървото. Ще ми трябва 2 ерен, взех. Така. И имаме и братва. Единия ще чупи легло, другия ще се бие. Аз предлагам ти да се биеш, защото аз съм много. Да. Аз ще цупа. Брат, виж ги, бе! Това е тази екипировка. Виктор, дръж ми скъпоценни. Аз ще ги закарам на хубаво място. Да, фендър честа. Да, в моя хубав фендър чест. Бездънен. Няма ще ги получиш обратно, само това ще кажа. Не знам. Брат, това беше 2 злато, брат. И колко ерен? Само едно злато беше. Ръшкай му. Давай, аз чупа. Давай, чупи! Чупа. Не, мръдни се! Дет! Бия се. Така, буташ ме. Добре, и дет. Прота! Чупи ли леглото? Шупи го. Имам един диамант. Не, тук сме прота, бе, брат. Дай гърбим, бе. Зеле, идват! Към нашата ли? Не, трябва да ходим към нашата сега. Трябва малко да им там да не вземат да ни ръшнат, защото видяха, че убихме друг отбор. При нас да не претепат нашето легло. Аз стигам към Diamond Generator. Белите. Аз имам 3 диаманта. Значи апгрейдвай само печката за сега, защото да може да ни дава повече айрон. Добре. Сега отивам за диамантички още. Тук колко диаманти има? 3 диаманта. Чудесни. 3 диаманта. Бездъмната ми яма. Трябва ти още 1 диамант. 4 ли, бе? Оти за още. Ама вземи ти да не взема да пукна. Вземи ги. Отиват си на хубаво място. Не. Аз искам да метна нещо, май отива вътре в тебе, нали? В тебе ли отива, бе? Ма това Имам един фарбол, брат! Имам фарбол! О, не. Отива да рушка